на големия финал през днешния ден в тази втора група, група Б между Nightwatch и Victor Nightwatch с белите екипи ще атакува надясно на нашите екрани, а Vito с традиционните си вече сини екипи ще атакува наляво, поне през първото полувреме. Nightwatch започва с атака чрез Havertz, губи там топката. Феномена, Илия, аз се сблъсках какъв титаничен сблъсък, бе само това. Удар сега на Nightwatch, първият удар в мача. Блокиране той. Виера. Към Елзевио, Nightwatch по-активен първите 5 минути. Възможно сега за него, ето го и първото попадение. Кристиано Роналдо открива в 6-та минута. 1 на 0 в полза на Nightwatch. Трябва да се стяга. Пусна ранен гол. Защита за Nightwatch. Атака за него. Центриране там по земя. Не успешно той и възможност за Vito да организира атаката си. Ще е възможност за него. Феномена в наказателното поле е удар на Луис Назарио, на Лино Роналдо. И резултатът мигновено изравне, след като в 6-та минута. Nightwatch подеше сега, вече 6 минути по-късно в 12-та. Vito успя да изравни резултата. Каква бърза размяна на попадения направиха тези двама състезатели със сигурност, след като са се класирали за финала. Те са най-заслужилите в днешния ден. Припомням ви, в първата група, група А, шампионът от първото издание на едно гейм лигата Санчес вече си гарантира участие на големия финал на 20 юли. Дали негов съперник отново ще бъде Nightwatch, предстои да разберем, защото той все още е в турнира, играе срещу Vito, за тази това така голяма, тази така голяма чест и така голям матч, който се очаква да бъде в зала 3 на НДК. А вие докато гледате, разбира се, скъпи приятели, може да се възползвате от специалното предложение на Club Panda. Използвайте линка, който виждате през целия ден в нашия чат и може да поръчате, докато гледате своята храна и по този начин да се възползвате от специалното предложение на нашите партньори, разбира се. Връщаме се обратно на терена, където Vito атакува. Роналдо там. Благодаря сега Алън. Стигна топката до него съотборник и Nightwatch атакува. Елзебио. Елзебио намира Кристиано Роналдо. Само също вратаря. Той има пък Маркинус. За пореден път се възползва от сериозната си бързина и настигна Кристиано Роналдо. Успя да изчисти топката. Този начин да елиминира на своя съперник. Nightwatch сега се защитава. Какво е нарушение? Тази атака за Vito. Кристиано Роналдо. Удар там на Vito, топката достига до Роналдо. Удар все пак на феномена Роналдо и нещата се обръщат на 180 градуса. Nightwatch вече губи с 2 на 1. Опита се да изпълни, може би, запазената си марка именно този бърз гол след изпълнение на начален удар, с който прехвърля цялата защита на противника. Защита на противника на този път Vito не се хвана. Много добра защита за него. Nightwatch все пак със сигурност знае какво да прави от тук до края на матча. Хвърля се веднага той в атаки. Кристиано Роналдо. Там загуби топката. И много възможност за Vito да контратакува. Той вече на два пъти да реализира. В
Но и третото си попадение, докато за Night Watch, говорят в момента съм един и със сигурност има нужда от поне още един, ако иска той да не запише загуба в този първи матч. Другото колето успя да се пребори с Елзевио. Сега за Най-Клопч, Ахарлан Мъгди там, не е Елзевио. Той към Голит. Голит към Декоста. Малко по-рано, ако сега е включил Декоста в тази атака, все пак тя достига до Голит удар там. Холандската легенда и таката е изчистена от Елфлор. Няколко грешни подавания двамата, все пак Витова владява топката и започва преступена атака. Че започва нападение. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes. Значи защитава се по много добър начин Night Watch, Рафаел Варан там изнася напред към Мбапе. За Менди, по левия фланг, отново Менди в нападение. Ето ги края на първото по време, наистина много интересно първо по време между Night Watch и Вито, след което резултатът е 2 на 1 за Вито. Интересен матч правят двамата ни състезатели поне до момента. Все още нищо не е ясно. Както съм сигурен, че и Night Watch, разбира се, не се отказва при този резултат. Това няма просто как да се случи. Той играе до последния съдийски сигнал, както обикновено. Малко повече бъде топката Вито, може би това. До някаква степен се харесва на Night Watch. Сигурен съм, че той иска да играе повече с топката. Да я владее, за да може да организира своите маркови атаки. Като се наслаждаваме вече втори сезон в нашата I-No Gaming Лига. Вито започва атаката от центъра тук. Алан сега е Озебио. Кристиано Роналдо към Неймар. За бърза атака на Най-Клотча, на които футболисти се включват в нападението. Менди сега. Намира Мбапе. Намира Озебио. Озебио към Роналдо. Роналдо тук и футболистите следват. Роналдо намира по безкомпромисен начин Кай Хавъртс, който реализира за 2 на 2 с този много силен ляв крак. Издебна момента просто Най-Клотча видя празното пространство, в което да насочи своето подаване. И в крайна сметка това се оказа абсолютно достатъчно. А секунда по-късно топката вече бе в вратата. Сега отново той атакува чрез Кулит. Хайде се да се махнем на Кристиан. Задържа центриране на задната града. Там Мбапе скача да види дали ще има възможност за удар. Удар града. И мал шанс тук за Най-Клотч. Ударът на Озебио срещна градата зад вратаря, който просто я изгледа. За щастие на Вито тя не се оказа в вратата. Продължава Най-Клотч да атакува. Подаването там този път е към Дани Дакоста, който се бе включил. Сега него го няма в зоната. Трябва да се връща по най-бързия начин. Да изнесе топката Вито. Сбъркано, все пак продължава да я владее чрез Виера към Роналдо. Неймар. Записва Роналдо там. Е Озебио, да видим дали ще има удар. Може би някъде трябва да дойде той. Забави се малко. Вито. Трудно ми се, че имаше 2-3
възможности за удар, и това, че той не се разползва и сега се защитава Виера. За Кристиано Роналдо, Кулит към Хаверц. Хаверц там от какъв ъгъл успя с един много елегантен финт на ракета да освободи пространство за удари с отново с силен ляв крак, просто остави нулев шанс на Тариана Бито да се намеси. Грешка на Бито, струва се, че трябваше малко по-рано да потърси някаква намеса в защита. Остави много време там на най-творчето да премисли какво да направи. Кай Хаверц наистина бе необезпокояван доста дълго време и лично най-творч бележи за 3 на 2. Пълен обрат отново след като е победа с 1 на 0. До края на първата част Бито направи пълен обрат 2 на 1. Но сега и на своя ред той допуска този начин най-порче вече бори с 3 на 2. 70-та минута в матча удар на феномена. Топката минава на вратата. Кратка пауза за двамата състезатели за фини настройки. И може и някои промени в състава. Виждаме Хаверц, голмайстора до тук на две попадения на пуска. Пога се Пепе. Кристиано Роналдо е играчът, който е постигнал малко странно решение на най-творче, но със сигурност за него той е много добре обосновано. Кристиано Роналдо изигра своя матч, до тук повече няма да го видим в края на терена в отбора на най-творче. Ще видим Пепе, който сега гони тази топка със своята бързина. Не успя обаче тя да премине зад гърба на защита. Сега Вито атакува. Виера пресича паса. Много добра игра в защита на Патрик Виера. Елзебио към Мбапе. Това е Хулик, той намира Пепе. Отзадно Пепе вече Пепе. Но от Хулик може би трябваше да шутира. Трябваше да шутира в тази ситуация. Един пас повече се опитва да изпълни най-повече. Атаката му не доведе до резултат. Последни 15 минути на този матч. Битва такова по десна фланг. Първият матч от финала за днешния ден на група Б от плейофите на втори сезон от едно гейм екипата между най-Торч и Вито. Наблюдаваме в момента 3 в полза на най-Торч. Следващия топ. Мрънбапе там се опита с хун да се освободи топ. Адълт не пързваме сега за Карамена и Вито. Вито атакува, има нарушение, така ще е една извършена от Патрик Виера. Страхотен пас тук зад гърба на защитата, Патрик е много бърз, но и подаването бе много силно. Праща топката ли съм веднага напред в предна позиция, който на отбор се намеса. Трябва да спре тази атака. Ляво такова си има отвърш. Кай Хаверц съдържа, търси по земята и взеби на подаването обаче на Хаверц. Вил Ван Дайк там се раздава топката към свой съотборник. Патрик Виера е това. Отново Ван Дайк. Грешка тук на Найтвотч, нямаше на кой да подаде, сбърка при паса. Но сега за Вито, 89-та минута започва в този матч, от събиране по земя, феномена там е сам, който е за сада. Феномена, виждаме бърза промяна и става на най-плоч. Алвар се появява на място на Рилки Кулик. 90-та минута изтече, 2 минути до края на този матч, най-плоч води с 3 на 2. Боли се са 3 на 2 и съм сигурен, че ще се опитат да боле топката до самия край на този бой. Една минута остава до неговото последно действие и съдийския сигнал. Изпълнява ключа най-повече. Това там намирам да те трета цапното поле. Ще има ли удар? Дава ли там? Какъв пропуск на Елзебио напред от празената врата. Буквално той изпълнява топката в водата.
Аз обаче, че няма да има време за повече от Витов точно така след